Дивна, мисля да представя нов герой в книгата. Най-накрая. Мъж? Да, мъж. Ще има. Знам какво си мислиш. Няма да стане. Ма защо? Роднини сте. Какво? И защо ми го правиш това? Затова има по-дълбоки причини, които ти няма как да разбереш. Виж сега да ти кажа нещо. Джейми Ланистър опраска сестра си Сърсей в Игра на тронове. Защо аз да не мога да го направя? Аз съм писателя. Ти не се намираш в Игра на тронове. Ти си в България. Ти, проклета вещица такава. Махни се! Няма да сложиш ръце на този мъж. Само гледай.